Днес ще си говорим за една от най-фундаменталните структури в компютърните науки. Нещо, което е буквално навсякъде, от файловата система на компютъра до алгоритмите за изкуствен интелект. Става дума за дърветата. Те са в основата на това как организираме иерархична информация ефективно и днес ще разберем защо са толкова важни. И така, ето го и нашия план за днес. Ще започнем от най-основното. Какво изобщо е дърво и как го изграждаме в кода. След това ще се гмърнем в най-често срещания вид – двоичните дървета. Ще се научим как да се разхождаме из тях и ще разгледаме техния суперефективен братовчет – двоичното дърво за търсене. И накрая ще съберем всичко и ще видим защо това има значение в реалния свят. Добре, да караме поред. Нека започнем от самото начало. Какво точно е тази структура от данни, наречена дърво? Най-лесният начин да си го представим е точно това, като родословно дърво. Имаме един прародител, от който тръгва всичко, после неговите наследници, техните наследници и така нататък. Създава се една много ясна иерархия. Ето я и по-формалната дефиниция. Има няколко ключови неща тук. Иерархична структура, свързани възли, но най-важното, абсолютно златното правило е без цикли. В момента, в който имаме възел, който може да се върне обратно към свой родител по друг път, това вече не е дърво. Това е граф, съвсем друго животно. Добре, концепцията е ясна, но как тази абстрактна идея оживява? Как я превръщаме в истински работещ код? И това е, може би, най-важният практически въпрос, защото на теория всичко звучи добре, но как го имплементираме? Оказва се, че има два основни подхода, които е супер важно да се познават. И тук става наистина интересно, защото виждаме два коренно различни свята. Подходът с възли е, така да се каже, интуитивният, гъвкавият. Това е, което в 99% от случаите ще се очаква на техническо интервю. Другият подход, с масив, е като състезателен автомобил. Не за всекидневна употреба, но при правилните условия, като например при идеално пълни дървета, е светкавично бърз и паметефективен. От всички видове дървета има един, който е абсолютният крал. Този, който се среща постоянно и е в основата на толкова много алгоритми. Време е да се фокусираме върху двоичното дърво. Правилото е толкова просто, нали? Всеки възел може да има 0, 1 или най-много 2 деца, но никога 3. Точно това просто, елегантно ограничение е това, което отваря вратата към куп супермощни и бързи алгоритми. И тук, в света на двоичните дървета, си имаме цяла зоологическа градина. Не е нужно всяка дефиниция да се помни наизуст. Ключовото е да се схванат двата полюса. От едната страна е балансираното дърво. Това е нашият герой, идеалният случай, който ни дава максимална скорост. А от другата е дегенерираното дърво. Това е злодеят в нашата история. Най-лошото, което може да се случи, защото тогава дървото се превръща в обикновен свързан списък и губи цялото си предимство. Супер, имаме си структура. Сега въпросът е как се движим из нея. Как можем да посетим абсолютно всеки един възел по систематичен начин. Този процес се нарича обхождане и има 3 класически начина да го направим. Първият метод се нарича in order или центрирано обхождане. Мантрата, която трябва да се запомни е ляво, после корена, после дясно. И това не е случайно. Този метод прави истинска магия при двоичните дървета за търсене. Връща всички елементи в перфектно сортиран ред. И ето какво се получава. Ако просто следваме правилото ляво, корен, дясно, за нашия пример, получаваме точно тази поредица. Сега може да ни изглежда кой знае какво, но представете си, че това беше двоично дърво за търсене. Само с този прост обход щяхме да получим всички числа сортирани. Ей така, без никакви допълнителни усилия. Следващият в списъка е преордър или обхождане в прав ред. Тук мантрата се променя. Корен, после ляво, после дясно. Първо обработваме възела, на който сме в момента и чак тогава слизаме надолу към децата му. А за какво е полезно това? Представете си, че искате да направите точно копия на дървото, това е идеалният метод. И веднага виждаме разликата, нали?
Коренът със стойност 1 излиза най-отпред, защото първо записваме родителя и чак след това структурата под него. Това прави pre-order перфектният инструмент, ако целта е да се запази и после възстанови точната структура на дървото. И стигаме до третия и последен метод – post-order или обхождане в обратен ред. Тук всичко е наопаки. Мантрата е ляво, дясно и чак на самия край – корен. Първо се занимаваме с децата и чак когато сме приключили с цялото поддърво, тогава обработваме родителя. Това е много полезно, когато трябва да трием елементи от дървото. Резултатът говори сам за себе си. Коренът, единицата, е на самия край. Логиката е желязна, защото първо се уверяваме, че сме приключили с децата, преди да пипнем родителя. Това прави метода супер безопасен за операции като изтриване. Разбирането на тези три обхода е като да знаеш азбуката. Абсолютно задължително. И сега е време да се запознаем с шампиона в тежка категория – бижуто в короната на двоичните дървета. Това е двоичното дърво за търсене, или, както всички го наричат, BST. Това не е просто дърво, това е машина за скорост. Цялата гениалност на BST се крие в тези простички, но железни правила. За който и възел да хванем, винаги е едно и също. Всичко наляво е по-малко, всичко надясно е по-голямо. И това правило важи рекурсивно за цялата структура, навсякъде. Именно тази строга организация му позволява да бъде толкова бързо. А тази таблица, тя казва всичко. Погледнете разликата. Когато дървото е балансирано, всичко е прекрасно. Операциите са с логаритмична сложност, О-логен, което на практика означава, че са почти мигновени, дори при милиони елементи. Но, ако допуснем дървото да стане небалансирано, се случва катастрофа. Производителността се срива до ОН. Това е все едно да имаш Ферари, но да го караш само на първа скорост. Целият смисъл се губи. Окей, минахме през доста теория, нали? Дефиниции, обхождания, сложност, но защо всичко това е важно в крайна сметка? Какво от всичко това трябва да остане в главата, особено когато става дума за технически интервюта? Ако трябва да дестилираме всичко до най-важното, то е това. Първо, обхожданията. Трябва да се знаят и трите, и то не само на теория, а да могат да се напишат. Второ, сложността. Винаги, ама винаги трябва да може да се обясни колко бързо работи решението и колко памет използва. Трето, граничните случаи. Какво става, ако дървото е празно или има само един елемент? И накрая, разбира се, BST – търсене, добавяне, изтриване. Това са операции, които трябва да се знаят като таблицата за умножение. Овладеят ли се тези 4 точки, основата е наистина стабилна. Това беше планът, това бяха инструментите. От тук нататък всичко е в прилагането на тези концепции за решаване на реални проблеми. Защото едно е да знаеш теорията, а съвсем друго да построиш нещо елегантно и ефективно с нея.